Добре дошла, прекрасна майчина душа, в тази кратка медитация за благодарност. Позволи си тези няколко минути за теб. Позволи си да бъдеш тук и сега. Нека да затвориш очи или просто наведи поглед надолу. Позволи си очите да починат за няколко минути. Поеми бавно въздух и издиши. Настани се удобно. Нека да няма скръстосани крака и ръце. Позволи на тялото ти да омекне. Позволи му да се отпусне. Позволи на раменете да паднат леко. Нека всяко твое мускулче се отпусне. Позволи си този момент на спокойствие за теб. Няма нужда да бързаш или да правиш нещо. Този момент е достатъчен. Този момент е достатъчен за теб. Подари си го. Вдиши и изтиши. Постави ръка на сърцето си. Усети го както пти. Ти дишаш. Ти си тук и сега. И тихо си кажи: готова съм. Готова съм да пусна това, което не ми е нужно вече. Вдиши и изтиши. Пусни напрежението в раменете. Пусни мислите си. Нека да плават. Не се съсредоточавай в тях. Пусни нуждата всяко едно нещо да се случва така, както ти искаш. Пусни го този контрол. Той не ти е необходим сега. Вдиши и издиши. Ти си тук, за да бъдеш жива. Ти си тук, за да бъдеш истинска, достатъчна. Тиши и стиши. И насочи вниманието си към благодарността. Това усещане на благодарност, на любов, нека да изпълни всяка една твоя клетка. Бъди благодарна не към големите неща, а към малките. Кажи на глас или на ум: благодаря за дъха. Благодаря за здравото ми тяло, чрез което мога да се наслаждавам на живота всеки ден. Благодаря, че мога всеки ден да прегърна децата си. Благодаря,
че мога да усетя тяхната любов. Благодари за тези моменти, които си позволяваш да бъдеш себе си. Усети как чувството на благодарност затопля цялото ти тяло. Усети как създаваш пространство за любов. И тихо си кажи: аз съм достатъчна. Аз имам всичко, което ми е необходимо тук и сега. Аз имам всичко достатъчно. Този момент е достатъчен за мен. Вдишай и издишай. Когато си готова, можеш да се върнеш тук и сега. Можеш да разтръскаш ръцете, краката. Върни се в стаята, в която си. И си кажи: благодаря.